е усъмнил за парите. До тази сутрин, когато се случва нещо, което разобличава момичето. Как ще ме обясниш това нещо? Какви са тия снимки? Каква е тая фотосесия? Какъв е той? Ти полуживот ли водиш? Сесия! Това е фотосесия само. Ето виж, че има и други снимки. Това не знам, че с някой. Дали с някой, защото ти влизат работата на тебе. Много съм ядосана на този Станислав. Как може да е такъв тапак да продаде снимките на вестника? Минаха 2 дни от тази фотосесия и ако не беше, той всичко щеше да мине и да замине и баща ми нямаше да разбере нищо. Добре, бе, баща ми, какъв ти е проблема сега? Ами, фотосесия съм си направила. По-лошо има. Ти знаеш, че в много време исках. Ти знаеш ли как ме излагаш? С години на тази фирма, а ти тук с някакви снимчици да ми я съсипеш тази фирма и цялата работа, която до сега сме изградили, направили. Откъде са тия пари за тази фотосесия? Откъде намери? С майка ти се разбрахме никакви пари да не ти даваме за такива работи. Камо ли пък аз? Опа. А това старият телефон. Добре, какво искаш? 800 лева съм ти дал, момиче. Ами да, дал за нов си ми. телефон. Това ли е новият телефон? Това ли е? Това е новият телефон. Тук е. Това е новият телефон. Сеси с някакъв си тука. На коленете. Много ми е гузно от нашите, особено баща ми, но пък той има толкова много пари, му се свидят да ми даде 800 лева за една фотосесия. Ако го беше направил, въобще няма тук. Той си е виновен в случая. Този път няма да се размия. Как си изкарал тези пари? Този път няма да ги опуста. Бащата на Климентина изпълнява заканата си и след няколко дни води дъщеря си в едно сладка. Това е една от добрите ни служителки. Запознай се, това е дъщеря. Приятно ми е, Елка. Искам да обучиш, да направиш всичко. Няма да се притеснявате, каквото трябва ще обясня, нищо плашещо. Каквото зависи от мен, може да Ще трябва. Аз заповядай. Не притеснявай, така това е. Имаме си фирмено облекло, това е кафе машината. доведах дъщеря си в един от обектите на фирмата. Запознах я с най-добрата ни служителка Елка. Да поработи малко при нея, да се обучи, да види как всъщност се изкарват парите. Да види, че не растат по дърветата. След 2 дни 50-годишният бизнесмен крайна вечерта в Семерджиев. Той готви изненада на семейството за изнахочивия младеж. Това, за което са много хубава новина. Да. И да вдигна тост за нея. Правим съдружник. Аз? Да. Много се радвам. От дълго време се готвя. Че той се реши на такова нещо. Чакай малко. Идеята беше да поеме повече от работата, да имам повече... Обясни ми какво става тук сега. Как ще ставаш ти ръководството на човек, който не е от семейството? Ще ме Климент. Баща ти знаеш? Да, няма значение. Отидем на почивка. На трети ден той си тръгва. Непрекъснато е с телефоните. Знаеш, че му се влошава Добре, да не здравето. стои 3 дни с нас. Какво толкова? Това е абсурдно, което говориш. Ти знаеш, че с баща ти... Това е страхотна новина. Аз те поздравя. Аз съм Надявам се, че ще се справиш добре с работата, ще бъдеш достоен за днес.
честа. Това дете просто... Трябва да ме извинява. Не мога да разбера защо баща ми трябва да дава фирмата на супер нечестно към мен. Родителите ми винаги ме казаха за пореден път. Баща ми няма, когато завърша училище. Аз ще поема фирмата, защо трябва да е някой чужд? Климентина все още не може да приеме, че баща й изобщо не я включва в сметките си, като наследница на неговия бизнес. Тя има нужда да сподели разочарованието си пред приятелката си Илияна. Абе, наш какво стана, бе? Какво съм се притеснила по-скоро? Че баща ми може да даде на нов чавдар фирмата. Точно. Ами, не също. Случая, че е сама и най-безцеремонно взима телефона на Чавдар Семерджиев. Чавдар вече си отишъл, без да забележи, че телефонът му идва. Плъткарницата на хълта. Казва едни неща, които не знам как ще се оправдаеш.